Колко пари разполагаме тази година? 1,2 милиона. Бива, бе, ама много разходи се очертават. Да, откъде ще урежем малко? Аз предлагам за начало да спрем да субсидираме сметките на общежитията. Да не се размрънкат тия лежици, бе. Няма, бе, ще им кажем, че не струва прекалено много. Колко ще им кажем? 50 000. Добре, на домакинките ще кажем 120, че тя е малко по-долна хиена. Без това ще им слагаме нови входни врати. Колко ще струват те, между другото? 30 000. Две врати ли, бе? Не е ли малко нагло? Нагло излезе новия Туран, аз искам да си го взема. На счетоводителката сина има сватба, тя ще иска 60 000. Зис ли ще пее на тази сватба? Не, кот стои совка. Ясно. Между другото, предложиха ни да ни направят игрище на тия чукари, където не ги ползваме. Безвъзмездно. Искат да купуват терена. На концесия. Добре, бе. Игрището ще го направи нашето момче Жоро Димитров. Ще я нагласим сметката. Те си ги правили терените, не ползват външни фирми. И къв ни е келепира тогава? И нашите студенти ще могат да ги ползват 7-8 часа от денонощието безплатно. Ти на това келепир ли му викаш? Не е много ясно. Келепира си е келепир. Това са пълни глупости. Тя им тегля една майна на тия предприемачи малки. Точно така, колега. Да са думкат от заре.